Иди ми, сдават! Сблъсък. Шмъркаш кокаин. Баща ти има ли кола? Ако че имаш, изкарваш го. Къде са ти прашките? Искам ти вия прашките. Следващата бега тук. Сини очи, така, цици. Моля ви, какво става тук? Аре бега тук. Значи, ти, какво става? Баба ти как се казва? Вуля ти, Вучо ти, не ме гледай така. Аре бега тук. Я ти, Руса, секси. Я, така, мой. Следва втори кръг. Танцуване с Бои. Проблем. Освети марки. There's always two sides to every story. I miss you, oh I miss you. I'm gonna need you more and more each day. I miss you. Вече няма да правим никакви кастинги. Вече да си ходим. Тръгвай пред мене. Тръгвай пред мене. Тръгвай! Къде е пишката? Не, брахни си пак така. Пич, къде е пишката? Къде е бе копа? Аз нямам пишка. Копа, нямам пишка. Какво е следващото заглавие?